Здравейте, аз съм Ети. Добре дошли в канала Smart Cookbook с чушчица и започвам днес. Имам една малка червена, една малка жълта, но една по принцип стандартна голяма червена чушка ще ви бъде достатъчно. Просто аз ще ги комбинирам, защото в момента имам и от жълтите. Нарязвам на дребно, виждате, ще нарежа на дребно и една малка, по-скоро средна главичка лук за тази рецепта, а тя ще бъде доста така, мога да кажа, интересна, защото ще бъде един вид лаваш кебаб, който ще бъде направен като шишчета. Също така ще видите и една добра салата в гарнитура. Имам телешка кайма около 550 грама и към нея добавям зеленчуците, които нарязахме на дребно. Може да използвате и някакъв уред, за да си ги надребните, няма значение. Слагам си сол и черен пипер към каймата на вкус. Внимавайте, казвам го всеки път, понякога, когато се купува кайма, в нея има сол, така че убедете се дали в тази, която сте си купили, има или не. Слагам риган, слагам червен пипер. Аз в описанието на видеото, както знаете, ще ви напиша всички количества на продуктите, които използвам. Това е пушен червен пипер и кимьон. Мисля, че е една така семпла и доста популярна комбинация за кайма, и то основно телешка. Разбира се, ако каймата ви не е 100% телешка, няма да има никакъв проблем. Може да използвате всякаква. Добавям и доматено пюре, но не от това най-гъстото, което е като концентрата, просто доматено пюре за готвене, 4-5 супени лъжици и ето виждате каква консистенция получава каймата. Ще използвам лаваш, като аз съм си го купила готов от магазина и е с правоъгълна форма. Ако намерите такъв за тази рецепта, мисля, че е един по-добър вариант. Но ако все пак използвате кръгъл, няма да има никакъв проблем да си приготвите рецептата и с кръгъл лаваш. Виждате как много на тънък слой разпределям от каймата по самия лаваш, по хлебчето и след това бавничко и внимателно, за да бъде стегнато, си навиваме на руло. Аз съм ви показвала преди години подобна рецепта, но там имаше и сос и така по един друг начин запечено, а сега тази рецепта се вдъхнови от едно ходене на ресторант, така няма да казвам точно какъв и какво, за да не излезе, че е реклама, но така популярна българска верига, която бяха пуснали подобна рецепта и това ме вдъхнови вкъщи просто да се разнообразим. Децата също се радват на подобен тип рецепти, които изглеждат по-симпатично, така че действаме. Виждате, нарязах с ножа на 8 парчета, вече според зависи колко ви е голям и самия лаваш, но така да кажем между 2 и 3 см трябва да са ви нарязани самите ролца и ги нанизвам на шишче. Няма в момента от тънките, използвам от тези по-дебелите, няма значение каквито шишчета имате. Още веднъж ще ви покажа по-набързо, за да видите, разпределяме по лаваша от плънката с кайма, един тънък слой. Аз го правя с ръце, ако решите може с лъжица или с нож по някакъв начин да го намажете, но за мен най-лесното и най-бързото е да се направи с ръце. Навиваме си на стегнато руло и разрязваме рулото, за да имаме така като охлювчета направени. 6 или 8 вече според зависи колко ви е голям самия лаваш. 2 пръста дебели трябва да ви бъдат ролцата и ги набождаме на шиш. Внимавайте тази отрязаната страна, всъщност не отрязаната, тази, която може да се развие, да бъде навътре. И заминават във фурната, на средното ниво на фурната, на 200 градуса, без вентилатор, 25 до 30 минутки. Докато се пекат, аз ще си приготвя салатката. Тя ще бъде така популярна салата сезони. Защо сезони? Защото съчетава в себе си зеленчуци, които са така сами по себе си комбинират като салата в различните сезони, но тук ги смесваме заедно. Може да ви се стори малко странно, но съм сигурна, че ако опитате тази салата, ще я заобичате. Лилаво зеле, тънко нарязано, ако има чоканчета, може да ги махнете и леко го посолявам, за да го намачкам със солта. Знаете, зелето по този начин става доста по-вкусно. След това към зелето, разбира се, ако не сложим едно морковче, няма да е същото, така че настърган на едрото ренде среден морков. Също така, да кажем, четвърт маруля ще добавя
към тази салатка. Вече самата пропорция си е въпрос на вкус, но като цяло, нали, гледам точно пропорцията между марули и лилаво зеле да бъде долу-горе еднакво. Също така към марулките подхождат супер много репички, така че слагам 4-5 малки червени репички и стрък пресен лук, който също ще нарежа на ситничко. Ако нямате в момента пресен лук, може изобщо да не слагате лук, или другия вариант е да сложите половин главичка от този червения салатния лук. Също става добре. Аз съм слагала, когато нямам пресен. Краставичка нарязвам и домат, като гледам да ги нарежа на купченца, просто за да има една хармония в размера на зеленчуците, имайки предвид, че има зеле и марули, така малките купченца вътре да може да се хапва лесно и удобно. Поне според мен. Вече, разбира се, вие може да си прецените какъв друг вид ви харесва. Стандартно овкусяваме салатката с зехтин, лимон и сол, но вие бихте могли да овкусите и с друг вид мазнина. Сега е доста популярно, примерно масло от авокадо или някакъв друг вид мелансни масла за овкусяване олеа. Слагам си сол на вкус и сокът от половин лимон. Не знам на вас дали ви се случва, но аз последно време, когато взимам лимони, винаги са с много семки. Не знам дали това е хубав или лош знак, но са такива. И разбърквам хубаво, ще го разбъркам с ръце, така или иначе вече съм се изцапала от лимона и получаваме една страхотно красива и вкусна салата, а ето ги и шишчетата, които са се пекли около 27-8 минутки. Вижте колко са хубаво изпечени отгоре и отдолу, супер сочни са. Реално тук имаме този сок по-скоро от каймата, който изтича от кюфтета като печем. Реално той попива вътре в лаваша и не се става много сочно и много вкусно. Това е рецептата днес от мен. Надявам се да ви е харесала. Чао и до следващия път!